В днешният финален епизод на Бебето в жълто ще открием тайно ново растение. Поради незнайни причини обаче бебето няма да хареса тази съставка и ще се побърка. Макар и трудно, успяваме да намерим правилната комбинация и да направим новата отвара. Какво ще причини обаче тя на бебето, предстои да видите. А накрая ще сгубим мистериозния пъзел и предстои да се случи нещо невероятно. Какво ще бъде то, ще разберете след като изгледате епизода. А ако искате още на тази игра, не забравяйте да пръсте лайк бутона, като нека минем 5000 лайка. И ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. А сега ви оставам с видеото и ви пожелавам приятно гледане. Ух! Okay. Така. Слънчево затъмнение? Или да? Какво се случва или да. Тук? Какво трябва да значи или да? Е, така изразна, не си ли го чувал? Чувал съм го, ама никога не знам. Трябва да намеря някакво цвете. Този как се появи там? Пича си прави каквото си иска. Ето го цветето. Ама то не е... А, порасна му е. Така. Айде, Чочко! Пач! А, нападнаха Чочко. Този е недво... Оле-ле! Трябва да спрем бебето. Това робот ми се струва доста полезен, по принцип. А, трябва да предикна. Къде отиде, бе? Изчакай го тук, където беше. Оле-ле! Ето да, тук сега ще дойде. Ах ти малък палавник! Бляс! Аре де, робот! А! Трябва да отида преди него! Стой бе! Стой бе! А, взех го! А робота... А! Не, мисля, че трябваше по-сложно. А, сега ще го изстреляте като гюле. Добре? Ама няма ли да го насочиш на някъде? Еми... Падна в бездънна яма, но... Мисля, че ще се появи всеки момент. Откъв? Ами... Аз мисля, че ще се върне като демон. Такова опасение имам. Айде така. Нека порасне, напръскай го. С дезодорант. Оп. Така. Мене ми се струва, че този робот ще стане зъл накрая. Не, това какво е? О, имаме запис. March 12th. Доста напреднал запис. Да чуем. Черна звезда, а? Да, явно е дошло това и време. Не, винаги ги завършва така странно. Добре. Отиваме да сложим това вътре в машината, а този робот, разбира се, продължава да се грижи за растенията. О, не! О, не! Демон формата! Също нормалната си форма е, просто има пипала вече. О, не, ти не си го виждал в нормалната му форма. О, това не ми харесва. Какво се случи? Нормално ли е да стане или умря? Не знам, но не искам да се връщам вътре. Мисля, че вътре е по-безопасно, отколкото отвън. Какво се случи? Аз това се питам. Виж, има нещо в кабинет. Доктор. Ай, такива има много играчки. А това, тази играчка за какво е? Не знам. Само, че нещо, което взех, го няма. Имаше нещо лилаво в дъното на коридора. Аха, точно то е. О, този е разгубил Нют! Това беше вътре в него, разбил му е сърцето! Оле-ле боже! Това се затвори. Нют плаче! Той между другото се изразява с принтиране. Ехо? Мисля, че просто плаче. Трябва да... Пича, не ще се притесни в момента. О, бейтват те с това. Леле. Брю да поушал. А, робота е жив. Само, че не знаем каква е тайната рецепта. Трябва да тестваш май. Да, то все ще стане с едно. Значи, зелено с розово не сме пробвали, тъй че да видим.
Да, щом стана. Ето го. Това трябва да е. Нали колко давно тече. Да. Само че не знаем какъв ефект ще има върху бебето, тъй като това е изгоряло. И не знам дали искам да му го дам. Смалява го! What? Ми... Ихихи! Манинко бебе, и сега какво ще го направиш? Ще го удавя. Май не е това рецептата. Ами синьо с розово? Това не сме го пробвали. Е, виж там какви е други цветове. Абе, чакай бе, синьо с червено трябва да направим. Жълто също не сме правили. Не си го направил вече. А, чай, това ще тръгне ли изобщо? Както виждаш, тръгва. Ама аз мисля, че е това, защото... И това май го превръща в демон или купай да. Зъл, не знам. А, какво прави? А, това е за демон формата! Точно, ми... с него ме, точно с него ме кара играта да го нахраня. Ми давай, бучкай го вътре. С богом, бебе, беше ми приятно. А каква е причината да му включиш демон формата, като целта е май да го... Отворите този демон някакъв. Трябва да намеря път догоре. 3 hours later. Абе! Монстър, ние сме много зле! Как беше първата отвара за демона? Той като е демон гори! Ти си играл играта. Ето го! Мога ви задаваш ми въпрос. Ама буквално тук що го направихме! Какво ми глафиш? Не, ми не съм внимал явно. Явно. Не мисля, че е това начин. Така, гледай сега. Ето! А знаеш ко верно бе! Давай! Оле! Много сме умни! Качваме се нагоре! Аз бях забрал въобще, че се подпали като стана ден. Оле, мале! Помните ли хора тази стая? Това е неговата стая от демоверсията на играта! О-оу! Нещо не му хареса, че съм в неговата стая! Ауч! Айде, ще убие с играчки, бягай! Ауч! Ауч! Оп-оп-оп-оп-оп-оп! Айде към кухнята бързо! Аха! Ето го! Биберона, да! Бързо, спешен случай, биберонката! За демонската форма! Ох бе! Лапай! Ох, кротна се! О! Отвори се друга порта, моля! Е, да, това е портата за... за ръчката, която трябва да дърпиш. Уууу! Иначе да, доби Берони за спешни случаи, аз забравих. Така. Да разгледаме преди да дърпаме каквото и да било. Имаме две ръчки. А, бебето ще умре, така ли? Дърпаме. Ти ще го убиеш, няма да умре. Поне само... Дуното опен. Ого. Тук ще трябва да го набиеш. Отваряме. Хайде, дърпай. Keeps ring spinning. Да. Това ме предупреди още в записите. А. Чакай, моля. Това штракна. Това. И финале. Бум. Почти ги надреди. Оле-ле. А-оу. Какво прави малкият турбалан? Опитва се да те убие, ако не забравя. Избучи топката. Трябва да го иска върнем. Иска да си играе с нея. Защо ме е страх да сляза? Мисля, че не трябва да слезеш. Ехо? Може и да ти трябва топката, не знам. О, не! Да. Какво направи малкият бе? А, той е пръсна. Може да зуби колиш от някъде. О, не! Я го виж демона. Искаме го видя. Ех, че си бъзди. Брейз да дорос с какво бе?
Аха, да, магическото такова. Добре. Трябва да си ходим с Нют. Май то полудя. Как тряска вър и... Пак и спряните за... Ехо? Слизам надолу. Ама той не е ли тука? Какво се случва за Бога? Цялото бягство, защото ми спря. What? Мале, чум гласове. Как се казваха тия в... Да, Голсторгове, Голсторгове в Асмофобията. Това повече ми вайбва на... Как беше? На Stranger Things. Съжия трети сезон, така че не знам. Not safe to pick up. Добре. Няма значение, какво да го взема. Някаква лопата? Нют, помогни бе. А, трябва да намеря липсващите парчета и да го затворя. Ето едното. Така. Те са две само или три. Две са. Може другото да се щупил на по-малки парчета, от къде знаеш. Ето го тука. Е, явно едно две. Така, затваряме. Каквото и да е това. Добре. Оп. Айде да. Не може да се затворим. Добре, страх. Взимай и бягай. Давай, момче, бягай. А така съм по-бърз. Зави, Гурзо. Зави. Трябва да го следвам. Добре, да няма да го следвам. Къде си бе? Лекни. Мале, какво претъркуване само. Влязох във филма. Това беше напечено. Всеки ще влезе във филма, ако го гони тази. Нют май умря. Оу, изморене. Включили са му екзоста. Как да го вкарам? Не можеш ли го хвърлиш? Обаче в момента е гръмна тишина. Малката чебурашка. Нют го затвори. It's too big. Как бе? Може би трябва да махнеш опаковката и да сложиш. О, чакай, тук трябва да го сложа. О, верно. Люп! Какво се случва? Не знам, дръпнете назад. Ау! Люп ще го изпусне всеки там момент. Тъмън ще стане нещо и ще го изпусне. Ау, той е... Нют е мъртъв, Нют е мъртъв. То май и аз съм. Бум. Дори не си направи труда да бръдне. Това стана на друго нещо, в друга форма. Какво се случи? Ау, изпържи го, обърна очи. Юче... Роботът ще го поправиш. Не. Я го фърли в... на долния етаж за погребение. Опитай се да нацелиш... жълтото нещо. С Богом. Чао. Много си точен. Какво се случва? Това ще експлодира. Ей, сега си прав лайката. Прикритие трябва да вземеш от другата страна, може би. Или пък... Томай само ще си дойде си. Не. Ти ще трябва да го занесеш. Стана на нещо. Сега е друг цвят, сега мисля, че е безопасно за носене. Да. Сега трябва да го вкараме тук. И какво ще се случи? Изяде го. Ми ще се отвори портала. Трябва да се намести сега. Да пасне с... О, ще стане във формата на демона. Да. Това не ми харесва. Чакай, да трябва да пасне една друга. Това и сега... не ми харесва. Демона няма да е. Майко мило, отиваме в ада. О, показвам. О, не. О, не. Мода! Айде, то се помеси. Това определено не трябваше да го правим. Малко вречи си. Магиотника дойде.
Дойде твърде късно. Да, той се сети кога да се прибере. Май призовахме някакъв гигантски демон. Това и това му беше окото. This is not the end. New chapter, secrets, outfits and more. Вау, какво ли ще се случи за напред? Нямам никаква представа, но стана адски интересно. Надявам се епизода да ви е харесал. Ако е така, искате още, не забравяйте да пръсте лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за канала ми, ако сте нови. Благодаря ви, че гледахте. Ба-бай и до скоро!